Да, това е друго нещо, което вчера го потвърлих, че има много голямо значение какво е горивото, което причинява съответните газове, които се измерват. А ние по принцип с нашото... Аз сипвам 100 октана, братле, което на такъв измервателен уред. Уния сеща ли се плуващите жлъчки, пустотиите, излизат 9-6 октана, брат. Нали, мерси за горивото. Не знам дали искат да се обновява автопарка в България. Честно казвам, има го и като вариант, братла. Да, пудра, искам ти кажа, брат, че в Румъния сипах 9-8. Това им беше най-високо октановото число, което намерих по бензиностанциите, докато обикарахме. В Румъния сипах 9-8. Все едно си турбинирах колата, братле. No joke. Бях в тежка резерва, от зор да обикарам, защото не всички бензиностанции имаха повече от 9-5. Бях в тежка резерва, братле. 2 пъти опънах колата на правата, тази кола изведнъж като каза, братле, и като почна да върви, братле. Сигурно, ако я измера, така да с тяхното гориво, ако я измера, сигурно 0-100 ще правя 1-5 секунди, брат. Бахти! Аз не мога повярвам, брат. Колата ми се развървя повече, ако ще ми верите. Аз сипвам премиум дизел. Не знам, това е разликата от нормална. Премиум дизела. Говорят, че има някакви добавки в него, братле, и някакви такива неща. Да, ето Лия на това казва, че по принцип премиум дизела би било редно да е този, който е с добавките. Много хора предпочитат в България да си сипват нормален дизел и да си сипват на всеки резервуар по една капачка добавка. Въда, не знам дали се използват добавки за бензинови горива, че да се дига октановото число. Даже не съм сигурен, че добавката подпомага октана. Ако има такива, аз даже не се сещам в момента, честно казано. Не знам, само ще ви кажа следното, че петрол бустер и това може да е някаква такава, да. Само мога ви кажа, братле, че на Хикса, това е първият дизелов автомобил, повтарям се. И абсолютно докъдето стигне и му светне резервата, там сипвам, брат. Не ме интересува, разбира. Аз им чуш, че навсякъде не усещам някаква разлика. Това искам да кажа. Не усещам някаква разлика. Единствено, но и аз карам бензинови коли от 10 години плътно, единствено при бензина. Мога ви кажа, че Ромпетрол е най-добрата бензиностанция, hands down, кой каквото иска да казва, кой каквото иска да говори, братле, Ромпетрол бензин. Младите, не знам, наистина нямам никаква идея, брат. От дизел, брат, е капка, не знам нищо, човек. Това е тази добавка, брат, това за горивото ли говорим в момента или... За горивото, бартал, къде им буша? Аз съм нищо ми говори, брат, не съм ползвал никога добавки. Що бе, чопа, какво ме на бардал? Аз маслата си сменям с бардал.